Do Siga, Vlog na Siza Kurai. Отива в София и при майните. Окей. Забрах да кажа, че също така снимам и друго видео в момента. Ще изненадам Милана с един подарък, който тя наистина има нужда. Сигурно се чуете коя е Милана. Вчера аз готвих. Днес много ме се яде. Типична българска мусака. Задължително държа за залив. Да, няма. Добре. Да я има! Може да ползваш доматен сос. Вместо на стъргаки домати. Защо давате глупави умалителни на вашите гаджета? О, изделен! Изделен! В училище момичетата са на групички. Това всеки го знае. Гледат... Стига! Не, просто съм целия сух. Всеки тръпне... Значи, слушай, какво? Тръпне в очакване! Ба! Да. Това е гаджето ми. Преди няколко месеца на Илана я откранаха куфара. Пред нашата порта. Точно до колата и на сутринта, разбира се, какво очаквате? Куфъра ще стои там ли? Глупости! Няма никакъв куфър! Който и беше лаптопа, затова веднага след като се видях с Реджи в Пловдив. Преди да спортуват рано-рано, аз се събудих преди половин час от пиянска вечер. Тръгнах за София, за да мога да изненадам с нейния нов лаптоп. Аз съм вече в София и в момента чакам Милана, защото трябва да отидем до мола, за да видят iPhone 12 Pro Max. Не. Просто ще им рънкам за лаптопа и ще убеждавам как трябва да го купим, бла бла бла. Здравейте! Включил се във влога на Зара Кураев. Добре, може ли да се включи или не ми даваш? И да не ми дава, аз се включвам. Така, в момента отиваме в мола. Защо? Вижте как съм се оправила за... Да, не знам Милана как ми се усети. Мола. Защо отиваме в мола? Защото ще си купуваме дрехи! Днеска каква ти е темата, че не знам. Аз се включвам, аз съм най-то дори снима влог. Наистина ли снимаш влог? Правя влог, аз тук идеи няма. Тук има само контент. Най-накрая. Ох, най-накрая. Искам да видя iPhone 12 Pro Max. Няма логика. Няма да го пиши сега. Аз няма да го позволя. Е, виж го, моля те, фани го. Фани го. Добре. Не, не това е. О, и точно формата. Виж този. И виж този. Еднакви са. Не, не са. Има ли ябълка отзада и на двете? Човек. А, виж, това е логото ми, това е от стикерите ми на Лиш за Джаги. Между другото, не следи това, с които искат, може да се вземете моя мърч, новата колекция, в момента намаля на 30%, utdecoding.com. Искам този. Кой? Ами този е розовия. Този? Да. Виж го, уникален е. Този, първото, което е, виж, това е цената. И виж му характеристиките. Точно ето, той е така. Виж, 4500, не е 3000. Абе, си тръгва. Добре, какъв е експириенсът ти? Никакъв. Няма повече да влизам тук. Що? Няма. Заради лаптопа? Да. Само че Йоана не знае, че аз вече съм го купил. Добре, търсихме опаковъчна хартия. Но нямаше, да. Реално имаше мистер претенции. Добре, не ми хареса. Затова Йоана купила опаковъчна хартия. От миналата година да. За коледните подарки. И аз ще използвам, защото имаш един малък подарък от мен. За мен ли ще е това? Да. Не, хартията няма да е за тебе, но подаръка ще е за тебе. Ама хартия... Добре, няма нужда от хартия, да. Не, има нужда от хартия. Това ли е хартията? Да, от миналата година. Благодаря. Най-сложната част опаковането. Thank you.
хубаво да се потруш. Айде отидем да го оставим по телхата. Йоана? Да. Затвори си очите. Къде е ухата? Нямаме уха. Още 20 дни до Коледа има. Добре, ще импровизирам. Ето го и коледното дърво. Това също е коледно, нали? Йоана? Готово, ела. What? Заповядай. Нашето коледно дърво! Да! Това е от новата колекция. Дям се ти хареса. Това е мисло. Нали? What? И нали е кропната, т.е. над топа? Да, но той е не от тия най-най кропнатите ми са тия, дето са перфектни да мога да си ги ноша без спокойствие да ми се вижда целият до гърдите чак. Наистина харесва ли те? Много да. Yeah. Наистина. Okay. Това ще ми е фейворит. Коледното. Наистина е брутално. А се те харесва ли? Да, но... Аз съм си розов човек. Златни! Да! Хора, това по принцип ще се случи. Не само, че се промотирам моята модна линия, така не че те да ги дам. Вау! Яко е, нали? Виж колко ги дам. И това е тениската, тая не е копа. Да, тази тениска, искам да ви кажа, мили дами, е точно под тялото. Перфектна е. Да. Ама не, наистина е перфектна, защото е по тялото. Това са тениските, дето всяко едно момиче иска. Хем не те очертава, че да вижда лекото коремче на момичето. Хем е по тялото и се вижда талия и много готино. Те да го отвориш, искам да знаеш, че това нещо, неколкото знам, много го искаш. И искам да ти кажа, че ако заслужаваш, и това ти е малко по-ранен коледен подарък. Цезаре. Добре, Йоана беше някакъв пранк. Не, това е това подарък. Не, сега да се вържа на такива неща. Знаеш, че аз не пранкам. Не, да се вържа на такива неща. Цезаре, какво има тук? Това е подарък. Ще да Коледа. Не, ама... това не е моя подарък. Ама, чакай, ти забравя да направиш това. Това не е просто MacBook. Това е Pro. Айде, отваря го! Айде! Живи малко! То опаковката е на ниво пръска. Що толкова сложно? То опаковката пръска. Се представиш да има клебанки. Да. Ай, възми! Не, зми няма, но друго има. Никакви паяци. Пракнах, че е пранк. Ти каза, това е пранк! No way! Не! Не! Нали нямаш е... Не! Нали нямаш е лаптоп? Не! Да! Кое? Затова ли не иска ме пита как ще обработиш видеото, ако го снимаме? Не, Лана, затова не иска закъснях и те излагах, че имам да ходя при Тошко. Разбрахме се на подарък за 7 лева. Да, ама това е... ранен! Никога не сме говорили за ранните подаръци, така че... Аз нямам ранен подарък. Добре, не става въпрос кой има подарък, става въпрос да се заранеш за новия ти лаптоп. Ама аз нямам нов лаптоп. Ой. Ти ще го върнеш. Не е момента. Какво ти? Не ти взех черния, защото искаш розов, но тези нямат розов. Но ти взех друго розов. Чистите Коледа! Муа!
Пракна ли се? Пракна се. Get pranked! И не, няма да излизат януари месец нови лаптопи, вече излязаха. Аз ти се доверявам. Още от октомври месец те лъжа. Нарочно излагах, че ще има януари месец да ни си купува на изплащане какво да било, що аз как е го взема. Вече си имаш лаптоп, не като предния. Илана всеки път като обработваше, искаше моя лаптоп, защото не е тоталка. О, майко мила. И това е. Имам си лаптоп. Да. И не искаш и мога да си обработя видеото. Не, не е това. Еми хора, това беше видеото. Не, не е било това. И какво е нещо? Ти първо предстои цяла нощ. Да, но това ще го спустим. Добре, аз съм в шок, наистина. Не мисля, че го осъзнавам на този етап. Добре, стига малко, стига малко, стига, стига, стига. Не, само искам да кажа, че това е нещо, което съм искала отпрямо две... Не! Полеко! Това е нещо, което съм искала от две години и не... И ти откраднаха лаптопа тази година? Да, в куфара. Как ти деси тази? О, майко мила. Аз не мога да повярвам. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Съм изключително благодарен. И ще се видим утре. Окей? Пис! Също така може да видите английския ми канал. Окей, okay, чао. След 3 часа по-късно, вижте докъде стигнахме. О, много съм радостна.